Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Ние сме в поредното издание на поредицата Корени на вярата. Защото вярата наистина може да бъде уподобена на дърво. Някои съвсем като млади фиданки имат малки и плитки корени на своята вяра. Други имат по-едър духовен ръст. Други са като кедър, чието дълбоки корени са много по-надълбоко, отколкото височината на самото дърво. А коренът е, който свързва земята с растението. Ние спокойно можем да кажем, че корените на нашата вяра са връзката между нас и Бога. И колкото по-дълбоки са те, толкова по-дълбока, здрава, непоклатима и силна е нашата връзка с всемогъщият Бог. Затова сме кръстили тази поредица Корени на вярата. Днес темата, над която ще размишляваме, или темата за размисъл в по-съвременен език и изражение е младенци в Христа. Знаете ли, има значение за какво мислите. Апостол Павел в Римляните 8 глава казва, защото тия, които са плътски, купнеят за плътското, а онея, които са духовни, за духовното. Мислите са арената, на която се определя дали сме плътски или духовни. Като значение е това, което си позволявате да мислите. Шестия стих казва, понеже купнежът на плътта, значи смърт, а купнежът на духа, значи живот и мир. Духовните хора вървят в мир и това е знак, че те мислят за правилните неща. Вие сте духовни същества и вашия дух е мястото, където Бог обитава. И оттам идва силата ни. Хора, които медитират зад неправилни неща и се предават на щенията на плътта, са духовно слаби. Духовните хора не казват, че ще направят нещо, което после не правят. Те не са жертва на плътта си и не позволяват на плътските желания да управляват живота им. В 1 Коринтяни 2 глава, 14 стих, Павел казва, но естественият човек не побира това, което е от Божия дух, защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Хората, които се подиграват на Божиите неща, показват единствено колко глупави и плътски са те. Те не познават Бог и не разпознават Божиите неща. Да, те може и да са спасени, може да имат основна вяра, но техният ум още не е обновен. Апостол Павел казва, че колкото по-духовни сте, толкова по-ясно ще различавате и виждате кое нещо е от Бога и кое не. Вие знаете мислите и пътищата му, защото имате ума на Христа, казва той в Коринтяни, в 1 Коринтяни 2 глава 16 стих. Хора, които са плътски, не могат да получат в дълбочина неща от Бог. Те са, както и темата, на която размишляваме днес, те са младенци в Христа. Апостол Павел използва младенците, за да обрисува, да опише какво значи да си плътски, а не духовен. Когато бебе не получи каквото иска, то надава вой и писък, без да се интересува как това влияе на другите. Всичко, за което мислят, е да получат това, което искат. Ако са гладни, те искат да ядат веднага, не след един час.
Не е нужно да си 2 годишен, за да се държиш така. Има милиони зрели вярващи, които постъпват по този начин. Когато си на духовна вълна, ти си чувствителен към Святия Дух и осъзнаваш какво се случва около тебе. Това трябва да се случи, ако бъдеш употребен от Бог в пълен капацитет. Младенците в Христа мислят за себе си и никога не биват призовани за велики дела на земята, колкото и да им се иска. Павел описва отличителните черти на плътските вярващи в 1 Коринтяни 3 глава 3 стих. Понеже и до сега сте плътски, защото докато има между вас завист и разпра, не сте ли плътски и не постъпвате ли по-човешки? Издайническият знак за плътските вярващи е, че те са в недоволство където и да отидат. Те се оплакват за това, за онова, твърде горещо е през лятото, много е студено през зимата, колата пред тях се движи много бавно, а колата, която ги изпреварва, кара прекалено бързо. Ако не вярваш както те, те ще спорят ежедневно за това с теб. Необходими са двама за настъпване на бъркотия и ако вие влезете в противоречие с тях, то и вие действате по-плътски. И вие сте младенци във вярата. Бъдете по-големи от това. Одръпнете се с високо вдигната глава и имайте мир, който отмахва всички недоразумения. Когато човек се новороди, той не започва автоматично да мисли като Бог. По тази причина, вие трябва да четете библиите си и да обновявате ума си. Природата на плътта ви също не се променя в момента, в който посветите живота си на Господа. С това трябва да се справите ежедневно в живота си. Тялото си иска своето и вие ще имате същите плътски желания, които сте имали преди да бъдете спасени. Разликата между преди и сега е, че сте нови създания в Христа и във вас обитава сила да се противите на злите желания, които се опитват да ви въвлекат в плътски начин на реакция и живот. Младенците в Христос отказват да пораснат в Христос и са контролирани от плътта си. Необходимо е да разберете, че Бог няма да контролира плътта ви вместо вас. Това е нещо, което ние сами трябва да вършим ежедневно. Независимо колко сме духовни, плътта винаги ще е там. Макар, че не бива да сваляме гарда си дори и за момент. Мнозина са паднали, защото не са устояли на дявола и са се предали да вършат това, което плътта им иска да вършат. Много хора не искат да вървят в плътските си желания или да признаят, че ги имат. Така или иначе, те са там, независимо дали признаваме или не. Плътта е тема, която Библията не отбягва. Тя говори за плътта и то в големи детайли. Помислете над това, което апостол Павел писа в 1 Коринтяни 5 глава. Дори се чува, че между вас имало блудодеяние, и то такова блудодеяние, каквото нито между езичниците се намира. Именно, че един от вас има бащината си жена. И вие сте се възгордели, вместо да сте скърбили, за да се отлъчи измежду вас, той, който е сторил това нещо. Днес темата за размисъл е младенци в Христос. Има много казано в Библията за разврата и вярващите не бива да се боят да се справят с този проблем. Мнозина в църквата днес са в лоша форма, защото не искат да се справят с сексуалните и плътски желания. Те погрешно смятат, че ако ги пренебрегват достатъчно дълго, тези неща ще се отмахнат сами. Но нека да ви кажа, сексуалният грях трябва да бъде отстранен незабавно, защото ако ли не, може да се разпространи и да засегне и други. Това е същината на случая с човека, който спял с бащината си жена, за който Павел пише: хвалбата ви не е добра, но знаете ли, че малкото квас заквасва цялото тесто. Очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, тъй като сте безквасни, защото и вашата Пасха Христос биде заклан за нас. Библията казва, че вие сте в света, но не и от света. Библията казва, че ние живеем в този свят, но не сме от света. Не можете да позволите мнението на света относно сексуалността да диктува вашето мислене и поведение. Светът казва, ако се чувстваш добре, направи го.
Те нямат граници и ограничения за това какво е позволено и какво не. Светът говори за секс открито, но много вярващи бягат и се крият в гардероба, когато тази тема се повдигне. Това не трябва да е така, защото истинските християни трябва да искат да знаят какво Бог казва по тази тема, така че да имат основа, на която да градят поведението си. Вие трябва да разберете Неговата воля и Неговите пътища и да действате по най-добрия начин, по който можете. Онези, които са духовни, контролират телата си и желанията си. Младенците в Христос не могат. Първо Солунци, 4 глава, 3 стих казва: понеже това е Божията воля, вашето освещение, да се въздържате от блудство. А този пасаж от писанието бе написан за вярващите, защото това е тема, с която те трябва да се справят. Меседж Библията казва: Бог иска да живеете чист живот. Пазете се от сексуална безразборност. Научете се да цените и да държите на достоинството на тялото си, без да го скверните, както е обичайно сред непознаващите Бога. Думата разврат е обширно понятие и покрива всичко свързано с неправилни сексуални дейности. Частична или пълна голота е посъвместна от филмите, които гледаме, до притурките във вестниците, от рекламите и навсякъде около нас. Дяволският план е да направи хората по-малко чувствителни към сериозността на сексуалното прегрешение, като постепенно ги излага на това, което е грешно. Така с времето те ще спрат да реагират шокирани и наскърбени от това, което виждат, защото са били твърде дълго облъчвани с тези сексуални образи. Същината на нещата е, че хората желаят това, което виждат. Мъжът не може да гледа сексуален образ на друга жена и да иска да е със съпругата си. Не е истина, независимо какво казва мъжа. Той изпитва страст към друга жена и ползва жена си често пъти като заместител на обекта на желанията си. Това е неблагочестиво, плътско и обида към жената, за която е женен. Този мъж е предател, защото е осквернил святото доверие между него и съпругата му. Исус казва в Матея 5 глава: но аз ви казвам, че всеки, който гледа жена, за да я пожелае, вече е прелюбодействал с нея в сърцето си. Всеки има такива желания и те трябва да се контролират. Има духовен закон, че ако подхранвате с желание желанието си, то ще порасте и ще се засили. Сексуалният грях прораства в злостни размери, карайки Содом и Гомор да изглеждат малки в сравнение с това, което се случва днес. Погледнете порно каналите във всяка кабелна телевизия. Поради това хората трябва да обновяват умовете си. Те трябва да започнат да мислят правилни неща, основани на Словото Божие. Мисли ще идват и ще се отиват. И ако дълго време разсъждавате над тях, то ще започнете и да действате според тях. Това важи и за добрите, и за лошите мисли. Ако се появи негативна мисъл, то отражете я незабавно. Не обмисляйте и за миг. Не можете да подправите брака си, фантазирайки за други. Християнски съветници, които са младенци в Христос, всъщност съветват хората да правят това. Това е огромен грях, така че никога не го вършете. Бог има силна чувствителност към голотата. Когато Адам и Ева съгрешиха, Бог бе този, който им направи дрехи от животински кожи. Той искаше голотата им да бъде покрита. Давид видя голотата на Вицавея и това доведе до прелюбодеяние и убийство. Младенците в Христа не могат да направят това, защото се изисква духовна сила да контролираш тялото си, независимо от мислите, желанията и чувствата си. Има някои граници, които не бива да се пресичат и сексуалният грях е една от тях. Повечето хора нямат и идея колко са ценни телата им. Вашето тяло е скъпоценно и вие трябва да го третирате правилно.
Когато извършите сексуален грях с тялото си, вие се отнасяте към него, сякаш не струва нищо. Библията говори за тежко осъждане на онези, които извършват такава огромна грешка, защото тези деяния нарушават, разрушават човешки животи. Те разбиват домове, разрушават детски животи, носят фатални сексуални болести. Бог е справедлив Бог и в своето правосъдие той трябва да се справи с това греховно поведение. Апостол Павел казва в 1 Коринтяни 6 глава: или не знаете, че неправедните няма да наследят Божието царство? Не дейте се лъга. Нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците, нито малакийците, нито мъжеложниците, нито крадците, нито сребролюбците, нито пияниците, нито хулителите, нито грабителите няма да наследят Божието царство. В Библията идолопоклонството и прелюбодейството често са свързани, защото идолопоклонството е духовно прелюбодейство. Това е интимност с фалшив Бог. Така както изневярата е интимност с чуж човек, а не с семейния партньор. Само Бог има право на интимно общуване с вас, така и с семейният ви партньор. Днес темата за размисъл е младенци в Христос. Да извършите сексуален грях на естествено ниво е като да хвалите фалшив Бог. Физическото съответства на духовното. Хваление в духовното царство е паралел на секса в царството на брака. Когато хвалите Бог, сте открити и искрени към Него. Разголвате душата си пред Него и го хвалите от сърце. В брачното ложе имате подобна интимност, където се разголвате и отваряте сърцето си за половинката си. Никога не хвалете фалшив Бог и не се разголвайте пред непознат. Младенците в Христос и грешниците са слепи за това съпоставяне. Те отхвърлят ограниченията и диво препускат през живота си, без да осъзнават полезните последствия от подобен тип поведение. Галатяни 6 глава казват чрез меседж Библията: никой не прави Бога глупак. Каквото човек посъди, това и ще пожене. Въпреки настоящата и популярност, Библията казва, че хомосексуалността не е приемлив алтернативен начин на живот. Правителството, медиите, светските програми ще ви кажат, че сте тесногръд и с предразсъдъци, ако не одобрявате такова поведение. Хора, които живеят така, твърдят, че са родени хомосексуални и те не са самоопределили сексуалната си ориентация. Те казват, че са мъж в женско тяло или обратното, но това е лъжа. Хомосексуалността е избор, не е предопределение. Тя се случва, когато човек се поддава на погрешни желания. Човешките очи никога не се насищат и ако човек не може да задоволи похотта на плътта, ще се озове на място, на което ще върши неща, за които не би и помислил преди. Когато се предадете на плътта, разрушението, което може да дойде, няма да има край. Заплатата на греха е смърт и това е истина, от която не можете да избягате. Желанията не определят кой сте, но ще бъдете държан, отговорен за това, какво правите с тези желания. Силните вярващи ги захвърлят, но младенците в Христа живеят с тях и в един момент прилагат наяве мислите си. Светът става все по-мрачен и мрачен. Онова, което преди време бе считано за възмутително, днес е норма в обществото. Тълпата аплодира, когато известна личност се изправи и обяви, че има връзка с лице от същия пол. Те не биха ръкопляскали, ако знаеха какво ще се случи скоро. Римляните 1 глава 26 и 27 стих казва: затова Бог ги предаде на срамотни страсти, както и жените им измениха естественото употребление на тялото в противоестествено. Така и мъжете, като оставиха естественото употребление на женския пол, разжегоха се в страстта си един към друг, струвайки безобразие мъже с мъже и приемаха в себе си заслуженото въздаяние на своето нечестие. The Message Библията казва:
И тогава те платиха за това. О, как платиха за това? Бог ги напусна. Безбожни и без обич нещастници. Бог казва, че хомосексуалността е грешна и има ужасна цена, която да заплатите, ако сте по този път. Болестите, предавани по полов път, не сполетяват съпруга и съпругата, когато имат правилните сексуални отношения. Не, те идват до онези, които имат сексуални контакти извън естествените си и отстъпват от насоките, оставени от самия господар на Вселената. Личност, която е плътска, е личност, която не умее да контролира желанията си. Не всички желания са лоши, но те трябва да се контролират. Плътта ви има желание да се храни и да спи, но ако това желание не се контролира, може да има лоши последствия. Младенците в Христос са онези, които виждат светлината, но отказват да вървят в нея. Те знаят, че сексуалният грях е нещо недобро, но избират да се подадат на страстите, на плътта си, казвайки, че Бог ще им прости, на место на Божието Слово, което казва да се пазят от това. Сърцата им са закоравяли и те следват светския стандарт. Може и да не осъзнават все още, но те се обричат на окончателно унищожение, ако не се покаят. Библията казва, че ще бъдат съкрушени внезапно, без възможност за изцерение. Плътският начин на живот се заплаща. И не оставяйте някой да ви убеждава, че това не е така. Бог е милостив, когато се отнася до невежество, но след това веднъж, когато сте видели светлината, ние сме отговорни за това какво правим с нея. Плътското трябва да бъде отстранено. Трябва да се покаяте от това, което сте вършили и да промените начина си на живот. Трябва да се отвърнете от стандартите, определени от света и да следвате заповедите на Бог, както са очертани в света. Защото грехът е грях и за да преодолеете плътското, трябва да го назовете по име, както е. Ако не го сторите, никога няма да бъдете свободни и никога няма да получите сила и помощ, за да го преодолеете. Не можете да се играете с това. Хомосексуалността е грях. Прелюбодеянието е грях. Сексуалните фантазии са грях. Назовете ги с истинското им име. Ако не го направите, то плътта ви ще се опита да ви убеди, че сексуалният грях не е нещо нередно, а е приемлив. Но и вие трябва да го приемете за нередно. Въпросът не е до чувствата и желанията ни. Въпросът, на който трябва да се отговори, е дали Исус е ваш Господ или не. И дали Словото му са стандарт, по който живеете. Това е същината в случая. Ако Библията казва, че това, което вършите е грях, то изправете се и го наречете грях. Изповядайте, че сте постъпили грешно и Бог ще бъде верен и справедлив да ви прости този грях. Тогава трябва да помолите Бог да ви помогне, да ви даде според богатството на славата си, да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. Когато духът ви е силен, можете да се изправите и да преодолеете греховната природа на плътта си. Месиж Библията казва, моята отговорност е да коленича пред Отца, Великия Отец, който раздели небето и земята. Моля го да ви укрепи с духа си, не с груба сила, но с славна вътрешна сила. Така Исус ще живее във вас, като отворите вратата и го поканите вътре. Младенците в Христос са слаби духовно и по тази причина тънат в грях и трябва да знаят, че колкото повече се грешават, толкова по-слаби стават и не след дълго те нямат контрол над делата си. За да преодолеем греха, трябва да обновим ума си и да бъдем уекчени в духа си. Така следващия път, когато зло изкушение застане на пътя ви, ще сте способни да го отхвърлите без каквото и да е колебание и проблем. Вие сте силни в Господа и дяволът и плътта ви нямат власт над вас. Но облечете се с Господа Исуса Христа и не промисляйте за страстите на плътта. Друг превод на Библията казва,
Наместо това облечете се с присъствието на Господ Исус Христос и не се оставяйте да мислите за това как да удовлетворите злите си желания. Има принцип в живота, че каквото подхранвате, то ще расте. Ако храните тялото си, то ще расте. Ако храните кучето си, то ще порасне. Същия принцип важи за духа и плътта ви. Хората, измъчвани от сексуални желания, ги подхранват постоянно. Те гледат неща, които не трябва. Всички тези неща, които вършат, подхранват сексуалните желания, а колкото повече ги подхранват, толкова по-силни те стават. Похотта на плътта никога не се задоволява и ще ви измъчва ден и нощ, освен ако не я оставите да гладува и да я обезсилите. Спрете да гледате филми, които засилват неправилните сексуални желания. Оставете на страна книги, които ви карат да спите с някого, за когото не сте женен. Отдръпнете се от колеги, които говорят неща, които не бива да слушате. Отмахнете тези неща, които хранят плътта. Ако прекратите снабдяването, и плътта ще става все по-слаба и по-слаба. Не давайте място на врага, противете му се и той ще побегне. Чувствата са реални и не значи, че не сте духовен, ако ги изпитате. Да, те са тук, но ако човек ходи в духа, ще ги контролира. Вместо да шаморосвате някого, който ви е обидил, вие ще отидете и ще се молите за него. Ще бъдете мили с враговете си, когато не заслужават такава любезност. Духовните контролират плътта си, младенците в Христос не го правят. Чувствата имат славата на неконтролируеми. Човек с лош темперамент ще се гневи постоянно и няма да направи нищо по въпроса. Хората смятат, че той просто си е такъв, затова няма смисъл да се опитват да го променят. Това са лъжи на дявола. Можете да контролирате чувствата си и плътските си желания, които се появяват. 1 Коринтяни, 9 глава казва: но уморявам тялото си и го поробвам, да не би, като съм проповядвал на другите, сам аз да стана неодобрен. Дисциплинирам тялото си като атлет, тренирайки го да прави каквото трябва. Така че, ако не контролирате тялото си, ще бъдете дисквалифициран, без да можете да се наслаждавате на много от най-прекрасните благословения в живота. Исус каза в Матея 26 глава: бдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. Хората се поддават на грешни неща чрез слабостта на плътта, но нашия дух е роден от Бога и е насочен и предразположен към правилните неща. И чрез духа си контролираме плътта си. Апостол Павел каза, че е починил тялото си и вие трябва да направите същото. Като новороден вярващ, вие ще имате сила, която грешникът няма. Апостол Павел каза в Римляните 8 глава 2 стих: защото законът на животворящия дух ме освободи в Христа Исуса от закона на греха и на смъртта. Можете да контролирате плътта си и да кажете не на греха. Можете да контролирате греха, защото няма изкушение, с което да не можете да се справите. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Обаче Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, но заедно с изпитанието ще даде изходен път, така щото да можете да го издържите. Ако се сблъскате с изкушение, Библията казва, че можете да го преодолеете. Днес темата за размисъл е младенци в Христос. Хората вършат това, което може да им се размине, и е лъжа, когато казват, че не могат да не се подадат на изкушението. Те биха могли да се съпротивят, но избират да не го правят. Младенците в Христос правят това често и вървят по опасна почва. Те са научили за опрощението, но поради слабостта на плътта си считат, че могат да съгрешат днес и да им бъде простено утре. Защо да контролират плътта си, след като Бог ще им прости така или иначе? Те не разбират, че Бог не е за подигравка и имат нужда от грубо разбуждане. Не можеш да си играеш с огъня и да не се изгориш.
има въпреки всичко неща, които да направите, за да контролирате плътта. И всичко започва, като направите Божието Слово краен авторитет в живота ви. Нищо друго не ще ви даде основа, на която да стоите. Ако Словото казва, че е грешно, то е грешно. Сега трябва да вземете решение. Ще се подчините ли на Словото или ще се отвърнете и ще съгрешавате отново. Библията казва да не оставяме слънцето да залезе в гнева ни. Ефесяни 4:26. Младенците в Христос си лягат ядосани, казвайки си, че ще се справят с проблема на сутринта. Те знаят какво трябва да направят, но не го правят. Твърде много християни продължават да се предават на плътта си. Те се чувстват зле след това, но на следващия ден вършат същото отново и отново. Това се случва поради духовна слабост и ето защо трябва Библията да се чете ежедневно и с посвещение да правим това, което се казва там. Не можем просто да вярваме в каквото искаме и да правим каквото намерим за добре. Трябва да се тренираме и да се самодисциплинираме, да проверяваме какво казва Словото за всяко нещо, преди да предприемем стъпки в тази насока. Направете Библията краен авторитет в живота си. Ако тя казва да не извършвате прелюбодеяние, то не го извършвайте. Ако казва да не храните поход към някого, за когото не сте женен, не го правете. Ако казва да контролирате апетита си, спрете да едете всичко, което този свят предлага в изобилие. Понички, шоколад и други лакомства, които са от вредни по-вредни. И когато ги видим, ние загубваме контрол. Но искам да ви кажа, че всичко е въпрос на контрол. Ще контролирате ли плътта си или тя ще контролира вас? Кой сте и какъв ще станете? В живота си зависи от вас и само от вас. И всичко започва с това, как ще отреагирате на ежедневните чувства в живота. И да контролирате чувствата си е далеч по-лесно на думи, отколкото на практика. За да правим това, ще ни е необходим един цял живот на посвещение, устойчивост и често пъти усилена борба и дори страдание. Емоциите са истински и свързани с живота ни и не можем да ги пренебрегваме, независимо колко усърдно се стараем. В края на краищата самия Исус бе много емоционален човек. Той рида, той се гневи. Понякога бе разтревожен и в Гециманската градина се бори яростно с емоциите си, така че потта му се превърна в кървави капки. Не, не можете да пренебрегнете чувствата си и в интерес на истината не е необходимо. Библията не ни учи да игнорираме чувствата си, но по-скоро да ги контролираме. Исус, който толкова открито изразяваше емоции, бе този, който каза на Лука 21 глава. Чрез твърдостта си ще придобиете душите си. Той каза, понеже знаеше, че ако не контролираме емоциите си, със сигурност те ще започнат да ни контролират. Нека Бог да ни благослови и да растем в Неговото познание. Да растем в духа на Бога. Да живеем живот със себе контрол, като върховен приоритет на всеки един от нас, на всеки вярващ. Плодът на духа самоконтрол носи със себе си същата сила и могъщество, което възкреси Христос от мъртвите. Вярващия трябва да има такъв контрол върху емоциите си, че чувствата му да се подчиняват. И както робът няма права над себе си и законово е обвързан с господаря си, всички емоции, които са обект на подчинение, трябва да са покорни на собственика си. Не се питайте как се чувствате, казвайте си как се чувствате. Когато вземете контрол над емоциите си, вие вземате контрол над живота си. Според Павел, резултата от това да нямаш контрол над себе си е да бъдеш отхвърлен, неодобрен, безполезен, както казва апостол Павел. Говорейки за младенците в Христос, заради липсата на себеконтрол, младенците в Христос стават безполезни корабокрушенци и отпадат от състезанието
за нетленната корона, запазена за онези, които вземат словото на сериозно, желаят да правят това, което то казва. Всичко в живота ви, което не контролирате, с времето ще започне да ви контролира. Ако не контролирате разходите си, те ще ви контролират. Ако не контролирате храненето си, то ще ви контролира. Ако не контролирате какво говорите и какво гледате, тези двете ще започнат да ви контролират. Необходима е вяра да зарадвате Бог. И колкото по-плътски сте, толкова по-малко вяра ще имате. Няма такова нещо да бъдете силни във вяра и слаби в духа. Младенците в Христос, които не контролират плътта си, не вървят във вяра и така не удоволстват Бога. Нека Бог да ви благослови. Нека да няма нещо, което да ни спъва да се развиваме и да растем пред Господа и да работим усърдно върху себе си, върху нашето развитие, изграждане в Господа Исуса Христа, достигайки пълна духовна зрялост, да бъдем пример на онези, които наблюдават живота ни, чуват думите ни, виждат отношението ни и следят поведението ни. Нека Бог да ви благослови.